100%. Колкото повече контакти имаме с такива школи, толкова по-добре. Колкото повече турнири в България, толкова по-добре. Нищо, че са деца на 15-16 години или там на 12, не са такива отбори, като че ли отдавна не са събирани в България. Колко сериозен успех това за Левски, трето място, такива сериозни отбори. Не знам дали при тия деца класирането трябва да е водещо. По-важен е хъса, с който играха всички отбори. Този хъс може би скоро ще им потрябва да стира години за националния отбор. Може ли още от сега да се каже, че има тук таланти на Герена? Виждате ли такива футболисти, които след годините да диктуват тенденциите, модните тенденции в футбол у нас? Много е трудно и рисковано на тия години да кажем, че еди кой си е голям талант и ще бъде още по-голям след няколко години. Просто трябва да се остава децата да играят. Около националния отбор, какво е положението? Все пак половин месец има до следващия двубой. То е и малко и много време. Има 2-3 мача до тогава. Трябва да видим как ще поминат тия мачове. Поводът е друг днес. Все пак Светослав Дяков, капитана на тима. Казах му, че няма да коментирам го.